Здравейте, ютубъри! Аз съм Крисака и днес ще ви покажа как да се направите вратичка. Ей, Гич! Сега, ето. Сега ще отидем при Гого и 122 и той ще ни покаже. Да, Redstone системата е бати лесната. Ето я. Виждате, не е много трудна. Това се прави в сървъри. И когато ви е така затворен магазина, чайте само. Това се прикрива примерно в моя дизайн, е така. С по една печка. И това голстончето, ето как си светка. Красиво бива. Само да направя pleasure plate-ове. Препоръчително е какъвто ви е пода такива да са и pleasure plate-ите. Но в момента нямам само stone. Ти ако имаш, ще е супер. Че е по-епично ли снимаш? Да, и тук като са изключени тия ръчки, я ги изключи. Мръдни, бе! Уи, минаш. О! Fuck you, що не работиш? Лаг. Лагна ми. И така. Брат, запълни ми инвентара в момента. И така си правите се едно е затворен. А pleasure plate-овете, сигурно ги махаме. Не, оставяш ги. И да затворим. What the fuck? Fuck you, the bitches! Ръчката каза. Храна! Свобода! Храничка. И ето така си правите врата на Затворено. Това е. Fuck you. Включвате си тия. И... Redstone, Минавате. Redstone, yeah.